Hey yo guys, what's up? We're back again for another Time video. doesn't float on my watch. What do you guys think? Добре. Кой е най-кракабъл JJK героя? Аз няма да отговоря на този въпрос. Не и публично. Ти си професионалист по това. Ziggy's Magical Mystery Това не е Show. вярно. Сега престани да лъжеш и ми кажи кой е най-кракабъл героя. Освен Рика. Не. Така. Мей всъщност е валид пик. Да. Тя краква underage хора. Следователно, Следователно има шанс. точно. Така, кой следващ? Кашимо? Той е добър фенбой. Може би. Да. Това играта ми е добър. Кашимо може да бъде много добър фенбой. Поне според мен. Те има много голям потенциал. Като потенциалния мъж. Който също е кракабъл. Знаеш какво казват? Great minds think alike. Кой друг би трябвало да бъде в класацията? О, Юджи естествено. Той дори не е по-добър да Юджи. You were done. Magic, baby. Смешно беше към последната. Добре. Uncle Джони. Той е със сигурност. Просто дори това не е въпрос. Uncle Джони е просто... не мога. Ами от друга страна Не мога да се е държам. кракабъл. Да, за разлика от брат му. Не е кракабъл. За разлика от братята му. Не всички. И Джимити не е особено кракабъл. Само Тоджи взе всичките хубави гении и на него остави само Вуско. Но взе всичките хубави гении относно лице, например. Взе всичко. Има смисъл да бъда честен. Да. Но Ноя е много кракабъл. Но, Той е рейпабъл. Той точно... Докато не си отвори устата. Don't you have a heart? Докато не си отвори устата е много кракабъл. Какво има и добър... Има добър voice actor. Има добър voice actor. Хвърли ме под... Мозък. Това му липса. Добър мозък му липса. Не, кракабъл. Рейпабъл по-скоро. Можеш да го рейпнеш, ако искаш. Но той няма да го хареса, ако си по-слаба от него. И ако не си този, И ако не си този също. Или ако не си Годжо. най-вече този. Който този естествено също е кракабъл. Този също е кракабъл. Разбира се. Това дори не е под въпрос. Няма как да е под въпрос дори. Точно така. Кой друг би трябвало? О, пърпъл. Това е много банално вече. А. Банално е, всички биха казали да, но... Нека бъдем честни, аз не знам, Естествено. не знам човек, който не би. Рика. Ако... Така. Ако... Беше пораснал. Малко. Иначе ще се развали на дивата. Можеше да бъде добре. Нямаше да бъде чак толкова зле. Нямаше да е чак толкова зле. Нека сме сериозни. Юта има вкус.
има много специфичен вкус. Кракнала Маки, поне веднъж. Маки е кракнала него по-скоро. Да, Маки е кракнала Повече него, от веднъж. Маки е кракнала него, докато Рика е стояла на къкчера. И щом него го краква дори, това означава, че той всъщност има гейм. Той атрактва women. Които кракват него. Да. Все пак, кой се оплаква? Не и той. Или показ. Щом имат дете. И аз няма да се оплаквам. 100% Юта е бил бременния, няма кой да го види. Буквално прецето беше по-оплашен, когато когато приятелката му се скара, колкото когато се бие с Ancient Evil. Все пак бих казал, че Рика е топ 3. Топ 3 за сега кои да са? Рика, Джон Кайзен и Джон Моджело. Забравихме за децата на Юта. Джон Моджело или братът на Джон Моджело, Джонатан Моджело, той е най-краквал. Има смисъл за това. Hear me out. Така. Те са най-близки до човешката структура, защото те технически, ние, като хора, имаме най-близка структура като тях. Следователно, те са кракабъл. Би трябвало да са кракабъл. Пък имат и трето око. Това има много важно значение. И слушай ме. Трето око е много важно. Пък и технически нанотехниката го бъмва още по-напред. Защото той може да манипулира всички права и правила в Вселената. Следователно може просто да промени как изглежда. Ако иска, може да... че няма нужда. Да, може да транзишен, ако иска. Ако имат... Не сме виждали никакви фимейл извънземни ГГ. Гене. Не се работи така гене. Един от едиторите не го ли такова фреймваше в това, че е малко голям феминист като Ноя? Това си е факт. Но това, че ГГ не иска да дава никакъв фен сервис, като неговият Expiration е Кубо, т.е. Breach Creator, който Дава на видео ефекти. много ненужни. Може би ще да бъде по-добре, ако беше копирал нещо. Малко повече от домашното беше копирал. Добре, от Changeman кои би трябвало да са на Кракабъл? Пишем. Мак има. Да. Angel Devil. Power. Angel Devil. Angel. Power. Денджи не заслужава това нещо. Денджи ще съфърва.
Добре, сега 10 минути вече стига. 10 минути аутизъм. Добре, кой друг технически би трябвало да бъде... Кое създание, кой кърс би трябвало да бъде кракабъл? Чосо, Чосо. Чосо. Кенджаку. Това дори е прувното. С Геки не. И пръвната Джин. С Гето. Не, с Гето от моя страна. О. С Геки не. С Кенджаку? С Кенджаку Гето. Просто се абстрахираш. Представяш си, че го няма. Джин така направи. Просто си го представяш, че го няма. Сигурно е вятъра. Най-вероятно е бил вятъра. Да ти кажа честно, най-вероятно е бил вятъра. Не, не. Любим. Колко ти стигна? Оф, не знам. 50 и... 55 хиляди? I guess. Бак на топика. Махито със сигурност. Джого Не. очаквам. Не. Да. Не. Така, като цяло дали е възможно да бъде кракъл? Възможно ли е? Да. Бих ли? Не. На Джого? Джого като цяло. Кой би ти изпотерил? Това да, но. Надо. Но. Възможно ли е? Да. Възможно. Предполагам, не знам. Дагон би трябвало да може да кракне. Кой да може? Най-вероятно. Той да бива... Също най-вероятно. Това също е вероятно. Напълно е вероятно. Ама ми забрави. Да, Хана ми го забравям. И аз забравям. Тя е кракъл. Също не знам дали е жена или мъж. И тя не знае. То не знае. То би трябвало също да бъде кракъл. Но всичките дизастър кърсове ги минахме. Онзи кърс, който намират, нали, американското правителство там в едно мазе. Чакай, отиваш прекалено див. Той би трябвало да бъде... Шикигами на Хиро. Да. Judgment би трябвало да бъде. Почти съм сигурен, че може. Аз ще питам Гея сам. Веднъж питах ChatGPT дали може да ми даде номера на Фуджимото. И те не те отговори. Извинявам се, но не мога да ти предоставя номера на Фуджимото. Още не е толкова продажен. Ще научи от хората. Всичко си хубаво. Аз съм абсолютно сигурен, че има номер на Фуджимото. Трябва да говоря с този човек за неговите интересни решения. Да си пише магата както той иска, не както аз искам. Добре, още 4 купи и се Никой пенсионирам. не може да пише мангата си толкова добре, колкото аз искам. Вали? Точно. Затова аз трябва да им вися на гробовете, че може да им кажа... Не дей да кажеш Аки да загива! Или да Пауър да загива! Затова ти трябва да отидеш и да напишеш своя. Ще напиша JJK Джуджуцу Не дей. Джоуджуцу Казан.
Какво се случва след Шайбуя акцидента? След Шайбуя. Виждаме, че... Сега ще да се въдроби. Сукана, има ли да води? Аз твърдо вярвам, че да. Така, това е много важен въпрос за вюерите. Мислите ли, че Сукуна има двоен дих? Това е много, много важен философски въпрос, който ние от край време се опитваме да решим. Дали има дълдих? И как би трябвало да са разположени саковете? И дали е един. И дали е един? Който би трябвало да бъде. Би трябвало. Би било по-правилно. Не знам точно как ще седят и двата диха, но това е интересното да се види. Затова ни е нужно мнението на вюерите. Някой може да го нарисува да го прави. Да, ако иска някой да го нарисува това в коментарите за повече, за повече информация. Ние не ви ги експлоатираме също. Изобщо. Просто не съм издавал малко повече функции. Да, Геги не даде достатъчно. И ще трябва да чакаме 30 години от мапа, че да може да го анимират. Ще отнеме се пак по-добре, по-малко време, отколкото да анимират Chainsaw Man. Не знам колко внимание да имам на така на тези много висши върнати така внимание на родителите. Не си да не реалисти. Забравихме. Пропаганда. Jewish пропаганда. Сега отново се нуждаят от една игра. Колкото и купите загубим, все пак ще се нуждаш от една игра, by the way. Това не е вярно. Аз мога да спра. Аз нямам addiction. Аз мога да спра по всяко време, просто не искам. Хакария Кракабъл. Как карам много кракава. И Кирара. И Кирара И Рос. то. И тя. Той. Тя. Той и тя то. И тя тук живеете. Те са много Кракабъл. Изключително кракава са. Дори така и не знае. Да, въпреки че той каза, че I don't like dudes. I don't even like girls. I have a boyfriend. That's kinda gay, Gojo. Oh. You mean it that way? Новите джиги фенове няма да разберат, че Годжо преди искаше да краква много. Искаше да краква всички, Трябваше тъмна ера в... които не се бяха молили за Трябваше дълго време. тъмна ера в нашата съществуване. А не, знае брат. Така е ерата на тъмната. Не чак толкова дип. Толкова е дип! Направи го. Да, и аз го вече направих. 5500 купи. Точно. Бокси. До такива бе. 2 епика и 3 рея. Всичко е Legendary само гледа. Въобще Legendary. Всичко беше Legendary, аз не знам за какво говориш. Получи ли онзи Stardrop? Онзи Legendary Stardrop къде е? Колко е далеч? Той беше на ранкет, но сега... О, мегабокса, да. Така. Джуз. Хайде.
9. Абсолютно нищо. И това беше от нас, приятели. Да, това беше днешното видео. Хайде, чао.